Здравейте, аз съм Шерлок Хекс и както виждате, днес играме Rocket League и хора, имаме късмет. Не знам как, но ми се е запазил сезона. Няма идея как, като всичко беше изтрито. И да, хубаво, че не се налага да започваме на ново, защото толкова време се борех за тази втора позиция и сега да се изгубя просто sad face. Роувързите са на първо място. И не знам как мога да ти дам на първо, защото те имат две победи повече. Аз съм с две загуби. Просто fuck my life. Но след това да видим какво ще направим в днешната среща. Пончо, виждам Пончо. Не съм играл толкова време Rocket League. Просто мога видите от кога е последния клип и да разберете за какво става дума. Защото така е много гамно, като не се играе много време. Брат, не към нашата врата, бе. Не са ли тучили? А така. Леле, край! Сандаун! Ох, браво, че той е. Оле, майко. Дайте да вкарам аз, пък вие правите каквото искате. А така, брат. Их да те фака ми. Оу! Трябваше да скочи повече колата, бе. Защо толкова малко? Тук отскача по толкова много, иначе... Там едва му отскочи. Не, мале. Аз нищо не съм направил. С 5 точки съм някакви. От фърстъча явно. Питам се да ги прегазя и край. А, добре. Брат, ще ти взирва. Аз казах ли ти, че ще те взирва? Браво, Лофи! Браво, Лофи! Чакай! Леле, майко, той е! Бързо натам. Не бе, брат, бе, не ме бутай, аз като се опитвам да изкарам топката, защо ме буташ? Ома гъж си. Вкараме бах тя в тогова. Натам. Добре, сейф. Натам. Ааа, не успях да я докосна, фак, за съвсем мъничко. Тук само блоквам. Тук само блоквам, накрая нищо не направих. Леле майко, към нашата врата я изпрасках. Супер. Ставам за техен защитник. А така. Не бе! Аз вече направих най-много точки. Супер. Оу, как се разминах. Тая май не беше много добра топка. Буст. Не! За един момент аз да си взема буст и ти ли вкараха гол. Нашите са много добри. Ей, брат, беше по-бърз. За жалост. Ей, тримата скочиха едновременно! Това не го очаквах. Не ме мръдни, ме мръдни, брат. Трябва да го стюра, трябва да го стюра, трябва да го стюра! А така! Трябва аз да вкарам, не той. Дай се пак гордо. Леле, чайте, че тия голове ги най-мразя и така в началото. Не бе. Добре, давай, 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 давай. Брат. Никога не я оцелвам така, като скачам. Не, не пипай. Е, сега ако си вкарам автогол. Край. Точо, леле. Града. Защото са много умни нашите. Айде, айде! Не бе, брат! Хора, как ще ме изкара от гол линията, бе? Той е не... Не бе!
НОБА! Защо съм толкова зле? Пат ти мазни автогол си вкарах. Аз за ня бях пипал по-добре. Аз исках да изкарам и то... Много добре изкарах направо във вратата. Аз съм грешник. Айде, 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 айде. Имаме време. Имаме време! Браво, бе! 2-2. Та може и аз да вкарам, но... То ме изпревари нашия. Оооо! Да, добре, я набих. Браво! Дай, пич, давай, центрирай! А така... И да ти се не види! Брат, не такива... Леле, как ме дадох. Браво, бе! Бързо! Бързо! Някой да засече! Някой да засече! Не, бе! А, той е нашия убиец! Той е нашия убиец, как ще изпусна там, бе? Майко! Лошо! Добре, добре. Трябва много-много да внимаваме, защото знаете сега кой вкара бие. Трябва ние да вкараме. Добре, право вратата! Айде! Айде, бе! Ей, да фака ми късмета, да факам. Просто what the fuck. Не, брат! А така... Оооо! Хайде! Хайде! Yes, bitches! Е, това е! За малко шах да оплескам нещата, но както виждате, оправих си повърнатото. Колко гола направих аз? Три ли? Че тука... Не също, това беше за друго. Два са нам добре. Ти обаче не са загубили, ти продължава да печелят. Вау! А ние сега играме с деветите, така че това матч трябва да бъде изи. Обаче да не го подценяваме, защото така направихме 6 загуби. Мамутите ни преследват и трябва много да внимаваме, защото сме с равни победи и равни загуби. Единствено заради името сме по-напред. Не! Мале, това ще е най-бързия гол в кариерата ми, ако беше влезнала тази топка. Още в първоначалните секунди. Леле. Е, той ни вкара. Той ни вкара. Много тъп гол. Шанс. Има още 4 минути. Брат, полеко бе. Ба, ти се едно играеш на световно. Браво! И не оцели вратата, бе. Не към нашата, не към нашата! Опитах се да го взрива край, той ни вкара. Той ни вкара! 2-0! Мале, за една минута падаме 2-0 от тия деца. От последните места. Лоло. Ретардска работа. Ей, пичове, дайте. Да правим тия неща. Пошкайте. Това е срам и позор. Поне ние, ако падаме, всички да паднат. Брат, не така, бе! Абе, защо, бе? Еба ти ретарда! За сгръб чакат! Нямам дум, 3-0, ние сгубихме тази среща. Направо тия ни разкатаха. Тотално унижение. От предпоследните падаме 3-0, ние сме на второ място.
Сами позор. И аз пък не оцелих вратата, бе. Как не съм толкова крив? Оооо, е това беше комбо-ламбо на хилядолетието. Гледайте само. От тука, цак, минах всичките с това докосване и накрая си я вкарах. Простайл. И този път не ми се получи. Исках пак така да направя, само че да влезе този път. Не, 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 не. О, МГ, ебати късмет, изкарахме тук. Той е... Не ще мина много мазно. И ще си карам автогол отново. Аз ти автоголи съм просто железен. Две минути до края. Всъщност повече от две, де. Тук ме изнамиха. Аре бе, брати, ще... Защо? Аз си мисля, че това напред и не я барам. Давай, фака ви, ботовете. Аз си мисля, че той напред и той наш ще си ходи назад. Е, това е! Днеска ги вкарам от всякъде. Два гола за мене. И тия нашите другите нищо не правят. Поне дайте да си направя хетрик, пък ако ще да падаме са... Боли ме фара. И нямаше как да... Абе, не назад, бе! Ма умни ли сте? Е, какво да направя? 5 на 2. Това си чисто травим позор, трябва да се скрива някъде. Някой трябва да ни плати хора за котел, да избягаме, защото ме ме е срам просто. Не дей, бе, не дей, бе, смешен, бе! Пати! Тъпозаври! Не успях да оцеля. Ей, тъпи ракушети, бе! Една минута, край ние загубихме, няма как. Не, брат, не ме пипай, не ме пипай! Карай, мале, изпусаха я. Нашите я изпусаха, аз им дадох и макти топката, те я изпусаха. Не. Абе... Не ме... Защо наша ме бута? Ако ми обясните това... По-добре да играя онлайн, отколкото с ботове. Гледайте колко са зле. Край, вкараха ни още един. Не, не са ни. Леле, късмет за нас. 30 секунди. Даже повече, вече 20. Поне дайте хеттрика да си направя, бе. Дайте ми хеттрика, бе. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Не! Е, край. Майко, майко, срам и позор. За нашия отбор. Загубихме от предпоследните. Отиваме на трето място, нали? Няма да се чуди, ако отидеме. И? Да видим класирането. Да, трето място. Евала! Все пак не забравяйте, че играме на про, така че... Това обаче не ни оправдава. Това е хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така харесало, оставете коментар и се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!